Здравейте хора, аз съм КБГ и в днешното видео ще ви покажа обновената ми колекция от балсами за устни на Nivea и това е ревю за тях. Първо ще започна с този гланц, ето го, този е на Nivea Peach. Ето го отвътре. Сега ще ви покажа фокусирани буквичките и грамовете и милилитрите. И има невероятен аромат на праскова. Следващият ми гланц на Nivea е от серията Vitamin Shake Cranberry и Raspberry. Сега ето го. Ето буквичките, грамовете и милилитрите. Има уникален цвят, сега ще фокусира. Ето цветът фокусиран и е микс от плодове. Следващият е от серията Fruity Shine и е с диня. Сега ще ви покажа. Ето го фокусиран и всичко и малките буквички. Ето сега ще ви покажа цветът му. Мирише просто перфектно, както другите. И така хора, това беше клипа. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се и харесайте. Чао!